хора, днес ще гледаме гадни страшни клипчета в TikTok. Ако искате още такива клипове, можете да се абонирате за канала и да се включите към банката за всяко ново известие, като кача ново видео и да. Това видео ще е страшно, тези хора, които не обичат страшни неща, кривища някакви и такива, едва ли ще има, но да. Аз да си кажа, ако не харесвате такива неща, пропуснете клипа и да, нека да започваме. И така, нека да започваме. Never again. Никога повече. Пич, тук ако имам пистолет, тук директно между главата, тук минава патрона. Както казах в писък, ако го оцелиш в главата, никога няма да се върне. Няма да се махна, ще се върна. Сега ще е пред теб. Окей, не познах този път. Добре, сега ще е пред теб. Или... jumpscare, бац? Какво да става? Окей, 11:59, той се е върнал. Какво, той е ясно. Какъв е това, бе? Бързо, затваряй вратата. Така. Брат, стига. Баси Соника, имаше двама такива. Отидох да видя моя доктор. Окей. Аре, пак тази Bloody Mary. Тази Bloody Mary не беше ли популярна 2008? Аре, нещо стане, нещо стига пищял като момиче, бе. Пич, буквално човек може да разбие много лесно врата. Само това ще кажа. Цепише тази дръжка и падат се. В смисъл, самия патрон на вратата ще се отвори. Мери. Защо се гледам към коридора вътре? Стига тропал, бе, защото... Окей. Брат, ако някой така почне да ми трупа на вратата, бат, излизам с бухалката. Да, брат, ти излез, ако искаш ти направо пред коридор. Как му? Как стана това? Първо беше вътре, изведнъж вътре, извън апартамента. Ето тук е вътре, сега е отвън. Окей, няма да питам. Какво става? Окей, схванах. Май. Чето май съм го виждал. Сега от прозореца някой... Това малко ми напомня от един епизод на Честър и Паркър, където
Бяха в някакъв... как се водеше? Детски къти. Буквално прозорците бяха заобиколени с някакви такива купчета, където едно време си играх с тях. Някакви лего тухли. Нещо такова беше. Ама тук е скамане. Иди. Да. Да. Аз не те виждам. Много е тъмно. Окей. Сигурно за теб. Това някакви очили бяха. Брат, той... Дано се покаже пак. Добре, то червен малко мязаше от този, от Мстителите, не, Капитана Америка, първия филм, той капитана на... Забравих името на отряда на другия. Точно, червен. Кой трупа в 11:59, бе, Да, брат, ти не го затвори. Остави го отворено. Го искаш да направо отвори. Да, отвори прозореца, ако искаш. Нямаш проблем. Че, как мина? Охо. Умре си, бат. It's that day. Окей. Спайдермен? Брат, какво беше с това, бе? Буквално... Само аз ли виждам някаква ръчичка под масата или това е самия крак на масата? Да бе, ти направо, ако искаш, отиде далеч от къщата. Аре, пак таз. Бат, той ще спре ли да реве, защото почва да ме дразни? Брат, какво правиш, бе? Сега е в огледалото. Интерес. И Сатос... окей. Окей, пича във вакансия и... То доктор ще почва да ме дразни. Брат, вземи някаква бухалка. Взимай бухалка. Тук трябваше да се стресвам. Добре, малко забравих стрелям. Окей. Нещо тропа, сигурно са някакви 50 кг мишки. Да, отвори го и сега нека шата прикина. Някой плох ще ти се на лицето. Окей. Найс. Много хубав таван, бат. Брат, какво е това, бе? Буквално и аз това ще го направя по-добре, бе, стига, бе. Където дори не може да едитвам. Едва, аз дори ще го направя по-добре, стига.
Буквално това е най-лесното. Викаш един твой приятел, който е тъп като тебе, плащаш му 2К и се съгласява да те гони гол един клип. Буквално това е най-лесното да се... Ако изданъците сте тъп. Пазе, няма как да нямаш нещо. Ай стига. Вземи нещо. И го цепи. О май гад! Къс. Махни тая играчка, че ще намеря. Ха. Сега някакъв клон ще се появи от някъде, нали? Или Грингрол Гоблин. Аре, пак то доктор. Какво става, доктора? Това май съм го гледал. Май ще ме от някъде ябълки. Ока. Сега ще изгасат лампите. Аре, някакъв и пак тъп клоун. Пич, ние да не сме в компилация от 2016-15, където беше да може да се обличаш като клоун и да плашиш хората, айстия. Колко страшно, леле! Ами, хора, мисля, тук да е клипа, дано ви е харесал, можете да се абонирате и да си включите камбанката и да, дано не сте си изплашили. Ай!